Арина Аверина. Мислиш, че Ризатинова няма да се доближи толкова? Ще видим. Да. Нека да оставим някаква интрига да има. Охо. Сериозна грешка. Много интересен финал. Пак видяхме трудно съчетание. Не си пестят, особено при близначките. Много рискуват. Да. Наистина много рискуват. Голямото внимание е отделено е насочено към рисковите композиции, защото това е голям бонус за тях, като в крайната оценка. Но докато при тях сега това са възможностите им да играят на турнири от Световната купа, да се сблъскват с елита на световния спорт, голямата интрига в Русия ще бъде кои две ще отидат в Рио, защото квотите са две, а стойностните гимнастички, които имат претенции, са повече. На този етап са три имена. Солдатова, Мамун. Солдатова стана шампионка на страната. Спечели титлата, победи Мамун и разбира се световна